първенството. Официални лица на първенството: господин Георги Давидов, старши експерт по спорта към община Велико Търново. Главен съдия на първенството: Мария Николова. Госпожа Красимира Филипова, председател на Съдийския съвет към Българската федерация по художествена гимнастика. Госпожа Савина Ганчева, президент на домакинна Етър Елит. Давам думата на господин Георги Давидов за откриване на първенството. Приветствам с добре дошли всички участници, техните ръководители, треньори, гости на града. За град Велико Търново и община Велико Търново е отново чест да бъде домакин на спортния форум като днешния. Държавно първенство по художествена гимнастика категория деца. Надявам се всички гости на града да се насладят на нашия град и неговите забележителности, гостоприемството на град Велико Търново, а към всички участнички, всички техни ръководители пожелавам успех. Откривам държавно първенство по художествена гимнастика категория деца. Класиране. Ансамбъл Б категория. На първо място Тея Денс. 16.025. Я мръднете водата. На второ място Левски Триадица. 15.700. На трето Тракия Елит. 15.650. Четвърто Левски Илияна. 15.350. На пето място ЦСК. 15.250. На шесто Левски. 15.100. Седмо място Грация 07, 15.050. И на осмо Елит 14.750. Награждаването ще бъде извършено от президента на клуб Етър Елит Савина Ганчева. Ще снимаш, ще след това. Как е?